Днес ще говорим за фотоапарати. Или по-точно за безогледалните фотоапарати. Добре дошли в втората част от нашата поредица за начинаещ фотограф. Така, относно безогледалните фотоапарати имаме два модела. Едните са с APS-C сензор или така наречения Crop сензор, другите са Full Frame. Ще започнем с APS-C сензорът, така като те са с една идея по-евтини и по-достъпни, особено за начинаещ фотограф. Хубаво е, когато си закупувате фотоапарат, той да бъде с така наречения сменяем обектив. Или какво означава това? Обективът на самото тяло да може да се премахва и да се слага друг. Сега ще разгледаме качествени фотоапарати и същевременно нискобюджетни. От моето проучване мога да препоръчам Canon EOS M50 втора генерация, Sony Alpha A6100, Canon EOS M200, Fujifilm X-A5. Всички фотоапарати, които изредих до момента, са с APS-C или Crop сензор, като това са хубави качествени сензори, 24 мегапикселови. Такъв тип сензори също така се намират и в доста по-висок клас фотоапарати. Този тип сензори ви гарантира изключително добро качество на картината, също така можете да заснемате и 4K видео. Хубавото при този тип фотоапарати е, че те са нискобюджетни и не са нужни стабилни инвестиции. Ако пък желаете и имате по-висок бюджет, може да се обърнете към Full Frame сензорите. Вследствие на моето проучване относно Full Frame сензорите мога да препоръчам следните варианти. Това са Canon EOS RP, Panasonic Lumix S5, Sony Alpha 7 втора генерация, Nikon Z5. Не забравяйте, че при избора на фотоапарат е важно да се съобразите с вашите нужди, предпочитания и бюджет. Препоръчвам ви да разгледате ревюта и да сравните различните модели, за да може да направите по-информиран избор. След като направите вашият избор, напишете в коментарите кой от всички фотоапарати вие си избирате, или ако имате различна идея и различен фотоапарат от тези, които изборих, моля, напишете го и него. Ще ми е интересно да разбера какво мислите вие. Също така, изключително важно нещо, това са обективите. За това ще говорим в следващото видео, така като това е една доста обширна тема. Ще се радвам да се видим в следващото видео, където ще отворим заешката дупка относно оптика. Чао за сега!